дълбок мислите, че би бил океанът, ако в него не растяха гъби? Много дълбоко. А, не си смешно дълбоко. Смешно дълбоко. Зави спи гъби, смешно дълбоко. Ако са отровни. Защо кучетата харесват миризмата на чуждите кучешки задници? Защото са извъртени. Мисля, че е вкусно. Защото е чуждо. Може ли е сладко? Чуждото не е сладко. Може ли нисък човек да говори от високо на по-висок човек? Не може. Например, аз не мога. Може, ако скочи високо. Да, или ако се качи на стълба. Да. Ако трябва да изядете червей, как ще го приготвите? Колко бързо? Колко бързо се продава топлия хляб? Много бързо. Експресо. И се яде много бързо. И се качва бързо. Кое е това, което кара света да се върти? Аз как? Ние, хората. Колко бързо се продава топлия хляб? Пита вече. Много бързо. Как китайците наричат китайския порцелан? Порцелан? Чуплево! Ако сте риба, каква бихте били? Акула. Риба меч. Меч от плохо. Най-новата риба! Колко късно е късно? Най-късно. Ако имате човешко тяло, но с глава на животно, кое животно избирате? Кон. Ако сте зеленчук, какъв бихте искали да бъдете? Банан. Колко далеч на изток може да отидете преди да се отправите на запад? Долу далеч. Няма въобще повратна. Една крачка няма да направя. Няма крачка назад сам. Колко бързо се продава топлия хляб? Много бързо. Супер бързо. За 10 минути. Бързо се продава. А бързо ли се яде? Бързо се яде. Как китайците наричат китайския порцелан? Че? Не сме учили китайски. Колко късно е късно? Много късно. В бокса има ли късно? Има изпусната работа, значи е късно. Ако имате човешко тяло, а с глава на животно, кое ще е животното? Кучи. Лъв. Кучи. Лъв. Ако сте зеленчук? Морков. Банан. Защо кучетата харесват миризмата на чуждите кучешки задници? Защото отделят хормони така. Защото ги привлича. И ние харесваме зеленчук. И въпросът на боксьорките, лъжите ли ги? Да. От времето. Случило ли ти се да отидеш на дискотека и да осъзнаеш, че след 4 часа ти е състезанието? Не. Примерна работа. Коя е първата дума, когато се седиш на друг език? Аньоха си ниха! На корейски стръмени. Аньоха се а... Кое е най-скъпото нещо, което си си купувала, а след това си съжалявала? За нищо не съжалявам. Ходила ли си в планината по пижама? Не. Ама то лошо не е пак и да ходиш кога голяма работа. Това значи ще качем зъбчета по пижама. Мои на сърце. Падала ли си на публично място? Да. Не съм се оглеждала дали някой ме гледа. Аз съм се блъскала в стълб. Yes. Малка каризма, още бяха каризма, Миро. И бяха на кафе в Асеноград и аз вървях и викам, каризма. Чували ли сте учителка? Да. Лъгали ли сте за възрастта си? Да. Напивали ли сте чак
чак толкова, че да не помните нищо. Не, не, няма как да стане да не забравим, че сме боксерки от това, че качим на ринга, ако правим. Ако забравим как се е. Кое е най-странното нещо, което сте яли? Пица с лук. Да, в Италия. Аз съм в Италия. В Италия ял и най-дам да си пица. Да. Да. Или мога да кажа, че съм била в Италия. Мамо, аз сям всичко така, че ти си добро претенция. Аз съм доброто претенция. Боядисвали ли сте косата си в странен цвят? Не. Не, не. Жълто зелено. Бягала ли си от час? Да. Сто всеки бяга от час. Хапала ли си за болекарката като малка? Не, да. Като малка, да. Панала съм и мъжка. Ча сай на ринка ви хапе. Ча тогава. Ровила ли си в чуш телефон? Не. Да. Хиена пръсна. Толи как? Той не е чуш. Ма то не е лошо. Това е на време. Какво да се проверя? Проверка. Ще форма на доверието. Пила ли си шот? Не. Гремила ли си се чак толкова, когато духне вятър да хвърчи прах? По принцип не обичам гремила тяна, когато има ли една чипа, да че тяга става с грим. И след като го махне, като измита чиния. И не е пъсна, като измита чиния. Попадава ли си в кошче пред хора? Какво? Моля сега чиния. Падава ли си в кошче пред хора? В кошче? Да. Не. Кошчето е по-над пред мен, ама си удрила ли си се в стъклена врата? Да. Мечтала ли си да бъдеш... Той не е да се получава, че си бъдеш. За нищо вече не аз. Мечтала ли си да бъдеш Дисни принцеса? Да. Не. Аз съм мечтала да бъда Супермен. Аз принцес Ариел. Истина принцеса Тобой. Бях по-малко. Значи да. А падал ли си по стълбите? Да. Много пъти. Този капел ми ги е запавала на бутяна. Да бърза да бъда тренировки. Правил ли си се, че го говориш чущ език? О, да. Да. Това, че говориш между турски и арабски, мога така. Хай си бренда, към бе на пеле ми се бе. Шок бе на си бене бе, бъде си бене бе. Нищо не знам. Ива, в Турция и мога да взех се отгреш, защото съм на Днес набързите въпроси, които зададахме на нас, боксорките и треньорите и физиотерапевта ни. Единият въпрос от тях беше: ако имате тяло на човек и глава на животно, кое животно бихте избрали? Тогава три от боксерките, аз, Мелис и Севда, единодушно казахме кон. А след това, малко след това, Габриел каза тигър. При треньорите имаше разногласи. Двама от треньорите, старши треньор Ангел Ангелов и Фикрет Реджебов, казаха куче. Моят личен треньор Петър Лесов каза лъв, а пък нашият физиотерапевт, психолог, приятел и какво ли още не, той каза кон. Кон, като нас. И сега ще оставя малко думата на Георги Иванов да ни каже каква е символиката на всяко едно от животните, които сме казали и защо може би сме казали първоначално това. Мисля първо да започнем с кон, защото беше най-масовото, защото три боксерки плюс теб да казахме кон. Аз само искам да вмъкна, че моята зодия според китайския хороскоп е кон. И аз това може би казах кон. Така каква е характеристиката, която би казал за коня? За коня, това е силата, която притежава коня. Интелекта, вярност, изпълнение той към своите треньори. И най-вече силата и интелекта. Другото, което е при коня, най-вече красотата. И затова и вие, жените, най-много няма го харесате. Нали? Да. Аз също за мен лично би добавила, го свържа с бокса, е бързината. Значи коня не спира да бяга и той е супер бърз и издръжлив. И аз мисля, че също да това качество притежавам на ринга. Не спирам да бяга. Добре.
нека тогава следващото да бъде на олимпийски шампион Петър Лесов. Той каза лъв. Така доста силно животно, все пак царя на джунглата. И той го свърза с това, с неговото виждане, защото той и като олимпийски шампион, и като треньор, аз виждам как от теб изисква тази ловкост, бързина, сила. Хитростта, това е на първо място. Да. Ти си го имаш от предишните тайкондото, което е, но най-вече е ловкост и сила, което на него много му прилича и той за това иска да го въведе и в теб, което ти вече го имаш. Ще стана скоро лъвица. Истинска, достойна лъвица. Да, за кучетата... Другите двама треньора? Да, може да се говори. Това е много вярност, но... Може да се... Не може да се каже, нали, и сила така. Просто вярност, доброта за кучето. Най-добрият приятел на човека. Да, но да го свържим с бокса, най-вече може с това, което е характера. Характера на кучета. Обича да се подчинява и да изпълнява. Само, изпълнителен. Да, той е с характер и както и боксьорите. Боксьор без характер не става нищо от него. И остана тигъра. Тигъра. Аз не знам кой беше тигър. Това е Габриела. Габриела. Това е едно от моите любими животни. Сила. Който на Габриела не прилича много. Тя повече прилича на лисица и малко на хиена. Да. Но тя, не знам, някакъв хибрид от лисица и хиена на тигър. Добре, но... така ли е, че почва да казваш кой на какво прилича, тогава продължи със състезателките. Мелис каза конно, според теб на какво прилича? Мелис, по-скоро тя е мудна, прилича на панда. Да. Тя е мудна. И обича да яде. Да, обича да се храни. Севда? Севда. Интересно живота ще бъде. Да. Просто няма толкова такова живота като нея. Може да... На какво може да обличим? На котка. Не. На котка, да. Не, на котка не. По-скоро... На язовец. Хитър, бяга, така, нали? Добре, и останах аз. Освен, че казах кон. На какво би ме обличил? Еми, ти ме приличаш и на кон, ти си някакъв хибрид. Хибрид? Между кон и лъв. Затова се разбираме с треньора ми. Защото имаш характер на кон, добротата, интелигентно животно, много, много интелигентно животно. Той е... Кони може абсолютно всичко. Каквото пожелае човека, може всичко да го прави, ти го правиш и ти пееш, танцуваш, бие се и бягаш. Пие се, бягаш. Да. Абсолютно всичко, да. Всичко хубаво, което мога да кажа, не правя комплименти, просто искам... Да, сигурно, защото съм тук при него, затова не, такива хубави неща говориш за мен, ама няма нищо. Не, ще мина настрани, пак ще го кажа. Добре, благодаря. Еми, това беше всичко от нас, последвай ми в Facebook.